Здравейте, аз съм Боги, а вие сте с моето шоу. За тези от вас, които не знаят за това предаване, то е до голяма степен като живота на Евгений Минчев, един жалък фарс. И понеже е вдъхновено от половия живот на Крум, с това шоуто предизвиква смях. Преди да започна, позволете ми да отделя една минута. Мерси. А сега да преминем към първата новина за днес. Ето вижте сме. България се прочу с ловците на мигранти в световните медии. Задържането на Петър Низамов по пряко операта стана днес в ранния следобед. Районната прокуратура в Малко Търново образува досъдебно производство за незаконно лишаване от свобода срещу неизвестен извършител. Но операта сам се похвали в социалните мрежи и дори започна да дава интервюта. Той беше задържан в Бургас малко преди поредното си интервю. Търки! Гол! Турция! Турция! Гол! Обратно! Това е един много интересен и деликатен въпрос. Оказва се, че повече от 60% от българите всъщност подкрепят Петър Низамов и хора като него. Значи първо, от самото начало трябва да уточним, това, което Петър Низамов прави, не е окей. Не е окей по никакъв начин. Дайте да ви дам един пример. Примерно, разхождам се аз по пътя и виждам случайно Денди да си хори със своето бастунче. Естествено, че аз изпитвам вътрешната необходимост да го ударя по лицето с една тухла, но аз вътрешно усещам, че това не е редно и не е законно. Еми по същия начин тука. Усещате ли разликата? Да отидеш в гората с кошница за гъби? Окей. Да отидеш в гората с свински опашки за хора? Не е окей. Да, вие ще си кажете, Боги, това не е най-големият проблем в държавата ни. Нашия министър-председател е престъпник, за това ли трябва да се притесняваме сега? Прави сте. Но ако трябва да разрешаваме проблемите на държавата ни, нека почнем от самите нас. Да се вгледаме в себе си, затова да погледнем Петър Низанов и какъв човек е той всъщност. Това, което правите, просто намерили са съответната хранителна ниша. Първата група, която хващат, първо ме хвърлят по един бой, събират им парите. Събирате им GSM-ите и GPS-ите. Петър Низамов, по прякор перата, мъжът заснел скандалното видео, криминално проявене с няколко присъди и множество регистрации за побой и хулиганство. Сега вече съм спокоен за перата. Той е в затвора, ще се срещне със своите стари приятели, всичко ще е наред. Трябваше да се досетя по това, че има прякор. Все пак, хората в България, които имат прякори, са или престъпници, или герои от разказите на Йордан Йовков. Но едно нещо трябва да сме 100% сигурни. Хората, заведени в тази гора, минават през България само транзитно по път за Германия или някоя друга държава, където се зачитат основните човешки права. Ми да, за тях тая гора, тя е като туалета. Те сигурно тама са си свалили гащите, са клекнали там и изведнъж излизат перата с своите четници. Но за да разберем защо има толкова голяма подкрепа към такива прояви, не може да го обясняваме това само с това, че хората в България се е досани на системата и се радват, когато някой вземе нещата в свои ръце. До голяма степен за това са виновни и медиите, които през последните месеци непрекъснато показват противоречиви съобщения и държавата също. Ето сега всички плюят перата, но точно преди две седмици полицията награждава Организацията за защита на българските граждани, която организира подобни хайки за тяхната дейност. А още преди няколко месеца имаше друг супергерой, за който се говореше, който сега хората забравиха, Динко Вълев. Ето вижте за какво става дума. Звезда е един супергерой, Динко супергерой, следващата история. Ударя го и той падна на земята, два трошута, взяха двама трима на земята и да кървят. И им казах, че ако не се наредат с лице към земята, ще убие един. Звезда е един супергерой. Мале! Сега вече разбирам защо Батман срещу Супермен беше толкова слаб филм. Ми защото му липсва още един супергерой. Ми сложете Динко вътре. Динко още първите 5 минути щеше да убие Супермен. Защото е от друга планета. Той ще му каже България, но! Но България! Go back! Криптон! Go back! Мръсна! Извънземна! Скан! Това е просто медийно лицемерие. Това е по-лицемерно от Гого Лозанов на гости при Слави Трифонов. И тази агресия, тези прояви на агресия на етническа основа не са само спрямо бежанците, те са и спрямо други етнически групи. Всички знаем за случаите, когато роми нападат българи или когато българи бият роми, както последната случка при няколко дена. Ами аз кърашията набия.
21-годишният Ангел Калеев е заснел своето издевателство над 17-годишният Митко. Значи първо, искам да поздравя тези момчета, защото винаги носят камерата си в подходящия момент. Браво! Виждате този как бие момчето, бие, но записва през цялото време камерата и даже не му трепери особено. Много професионално. Аз понеже правя клипчета, забелязвам такива неща. Все пак и аз един ден, като реша да отида в гората с мачете, да ловя чужденци, ще си взема камерата, ще запиша едно клипче. Нали всички знаем тези клипчета като на Алкайда, те стават вайрал много бързо. И искам да поздравя всички, защото изглежда, че най-накрая сме стигнали нивото на САЩ от 60-те години. Не по отношение на икономически ръст или телевизионни програми или хубавата музика, но по отношение на расизъм. Все пак е нещо. И тая агресия, тя се пренася в медиите, в социалните медии, дори на пътищата. Спомнете се какво се случваше на пътищата. И лично мене, това много ме притеснява, защото аз карам Фиат Пунто. В моята кола бухалка просто не може да се събере, а да изляза да ги бия с чехъл е нелепо. Но добре е тези неща да спрат, защото представете си един ден на Динко децата да отидат да учат в Англия. Слиза на летището, някой ги пита, откъде сте? От България. Ми, go back to България, ще им кажат. Защото единственото нещо, което хората ще си мислят за нашата държава, това е какви расисти сме заради хора като тях. Както виждате, ние много лесно забравяме за различни неща. Както забравяме за Динко, забравяме да си премахнем отпечатъците от мачете, забито в гърба на някой сириец в кората. Но по същия начин забравяме и за някои известни личности. Затова сме подготвили поредното издание на сегмента Мито мама! Мито мама! В днешното издание на Мито мама! Ще говорим първо за Боби Турбото. Вече малко от нас си спомнят кой е Боби Турбото. Тези от нас, които си спомнят, се опитват да заличат този спомен от паметта си. Но Боби Турбото е известен идиот, който се унижава публично по националната телевизия преди няколко години в едно предаване с Блъсък. Това са от добрите стари времена, когато Иван и Андрей бяха само водещи и можеше само частично да ги обвиняваме за провала на едно предаване. После известно време Боби Турбото го няма, той се появява отново като водещ за кратко време на предаването Турбо Лига по нова телевизия. После пак няколко години го няма, той е като Халеевата комета, появява се веднъж на няколко години. И последно е видян през 2009 година, когато се представя като някакъв нов образ. Борислав Захариев, но номера не минава. Всички знаем, че ако си чукал мече по телевизията, винаги си оставаш Боби Турбото. Сега въпросът, който си задаваме е какъв е статуса на Боби Турбото. Боби Турбото най-вероятно е все още жив, но под кой подлез точно не се знае и никой не се интересува от това, може би някой от пета, ако издирват все още мечето. Сега, вторият човек, за който ще си говорим в Мито мама! Е Тутанкамон. Както знаете, Тутанкамон е известен фараон и син на бога Ра. Не всеки може да се похвали с това, че е син на бога. Всички знаем историята на Исус, той се е похвалил, че е син на бога и какво слага го на кръст и той умира. Не всеки може. Филмовите критици обаче твърдят, че точно Тутанкамон е причината да имаме такива филми като Мумията. Но всички ние знаем, че истинският принос на Тутанкамон към киното е в друго. Той е истинският идол на актрисата Кристен Стюарт, която изцяло базира експресивността на лицето си от неговата. Сега, какъв е статуса на Тутанкамон? Ми той е умрял преди 3339 години. Бог Ра да те прости. Тутане. Митам Рама! Следващата новина е от един бежански лагер, така наречения студентски град, където са задържани 7 души, двама от тях арестувани за разпространение на наркотици в дискотека Плаза. Явно играем очевидната игра! В студентски град се разпространяват наркотици! Около Лъвов мост има проститутки! Естествено, че се разпространяват наркотици в студентския. Естествено, че те се приемат в туалетните! Къде да ги приемат студентите? На работа? Това да не е Лъвов Уолл Стрит!
Туалетните в дискотеките са създадени за това. Там се прави само секс и се приемат наркотици, едно от двете. Ако отидете да се изсерете, там хората ви гледат странно. Скъпи, какво прави този мъж? Защо се е зачервил целия? Какво му се подава от дупето? За съжаление на феновете на заведението, журналистите решават да се обърнат за коментар към собственика му, Коцето, чието лице може да се използва за реклама на абсолютно всеки един наркотик. Следващата новина е от света на шоу-бизнеса. Джони Деп и жена му Амбър Хърт се извиняват публично за това, че пренасят до Австралия двете си малки кученца без необходимата документация. Естествено, властите в Австралия са супер ядосани, защото това е биологична заплаха. Ви не помните ли Колумб? Той заразява половината индианци с кучета без необходимата документация. Как може да пренасеш кучета без необходимата документация? Особено в Австралия, това е най-опасният континент в света, където всичко може да те убие. Включително и министър-председателя, който се изказва по случая, той казва: ако кучетата не се върнат в щатите, те ще бъдат убити. Разбира се, този проблем щеше да бъде решен много по-спокойно, ако в Австралия имаше такива хайки, хайдушки, както в България. И кучетата щяха да отидат до летището, да вземат камери, да вземат свински опашки, да заловят тези кученца и go back да ги върнат. Но няма кой да ги посъветва. Понякога всеки човек има нужда от един приятел, който така да ти даде един добър съвет. Как да се справиш с нещо, как да направиш нещо. Аз съм щастлив, защото имам такъв приятел, той се казва Стефчо. И искам да ви представя новия сегмент Стефчо's How To's. Здравей! Здравейте! Драги мои, аз не съм суетен човек, както може да видите по размера на веждите ми и както не може да видите по размера на пениса ми. Но, понеже аз съм в публичното пространство, за мен все пак са важни вашите мнения, съвети, клевети, проклятия. Затова от време на време си позволявам да чета вашите коментари и бих искал да споделя с вас някои от тях и да ги прочетем заедно. What the fuck? То е батита пак. Жалко е,
не сте добре по баркани. Заслужаваш много повече гледания. Пазикам се, омага. Боги, ти не трябва да се извиняваш, че си си качвал клипове, ние трябва да ти благодарим. Боги, ти си егати смутания, педрас. Я се наври някъде. Ей, педал шибан. Аре да спеш да го обиждаш. Чули я, педалко, че си. Ни ставаш марш от YouTube. Стига пренавал ксирта. Ти си да, най-тъпото нещо в YouTube. Трябва Боги, да те махне. Много тъп, по-тъп. Много си зле. Не можеш просто така да измъчваш Цуро. Той е по-голям комедиант от теб. Аз съм на 10 и не го казвам само така, а защото си е така. И що за комедия е това? И що за комедия е това? И що за комедия е това? Що за комедия е това? Боги, нарблето свърши. Okay.